Няма как да се отрече очевидното, че минито прилича значително на своя по-голям брат. Ако го видите за първи път, няма и да забележите някакви разлики. One Mini е почти толкова голям, колкото и флагмана. С промените, които са направили тайванците, са успяли все пак с малко да намалят големината и теглото. След като поработите с него, ще забележите, че в крайна сметка той е доста по-удобен, дори и за работа с една ръка. По отношение на материали, компанията отново се е спряла на алуминият като основен. Тук обаче имаме и малко пластмаса, която обхваща целия корпус. Капачетата с решетките за говорителите също вече не са от метал, а от пластмаса. Това почти не се забелязва, но все пак трябва да го отбележим. Няма голяма разлика и в контролерите. Малко изключение правят бутоните за регулиране на звука, които вече са разделени и доста по-удобни за работа. Бутонът за включване също е една идея по-удобен, за което оказва влияние и големината на самия телефон. За жалост, тук липсва инфраред, скрит в него. Имаме и два капацитивни бутона за работа по менюто на телефона, като тук Home играе ролята на меню, ако го натиснете продължително. Няма как да пропуснем да споменем, че дисплеят на One Mini е HD и предлага гъстота на пикселите от 342 ppi. Това е доста интересно, тъй като е по-добро и от ретината. С големина от 4,3 инча второто поколение на Super LCD предлага чудесна картина и много точни цветове. Контрастът е на ниво, а ъглите на виждане са завидно добри. В дадени моменти може да си помислите, че качеството е по-добро и от това на флагмана. Под яркото слънце вече ще забележите спад в качеството и ще се появят отражения, които не са много приятни, но като цяло всичко е на ниво за телефон от среден клас. One Mini пристига с Android 4.2.2 и последната бета версия на Sense. Както и при по-големият One, така и тук виждаме доста променен интерфейс, в който липсват голяма част от приятните за окото ефекти. Почти всичко от това, което помним от старите версии, е премахнато, като сега Sense е доста по-пъргав. Всички икони са променени, подредбата и плъзгането на менюто с приложенията също има няколко промени, а лентата в долната част на телефона е станала неизменна част от менюто с приложенията. До сега познатото скролиране на страни вече е заменено от такова във вертикална посока, което не е точно ново, защото и преди сме виждали такива телефони на HTC. Всички приложения са подредени в решетка 3x4, която може да се променя в 4x5. Имаме възможност за създаване на папки, добавяне на уиджети, смяна на тапети и режима при заключен екран. Сега нека да обърнем внимание и на наистина новите неща в софтуера. Първото нещо, което ще ви направи впечатление след като отключите телефона, е един от акцентите в One Mini, а именно Blink Feed. Това е вграден уиджет в менюто, който не може да се мести, оразмерява или променя. Blink Feed е меню, в което ще виждате потокът информация, генерирана от социалните ви мрежи или сайтовете, които следите. От настройките имате възможност да си въведете Facebook, Twitter, LinkedIn и Flickr профилите, като допълнително може да избирате категориите медии, които да следите. Може да ви направи впечатление, че понякога трябва от 2 до 3 пъти да обновявате информацията, докато ви се покажат последните постове във Facebook или други. Менюто Recent обаче има доста промени. Вместо да местите ползваните приложения на страни, сега ги виждате в решетка 3x3 и от максималните 9 приложения повече не могат да се покажат. Менюто не може да се мести в която и да е посока, а за да махнете дадено приложение, трябва само да го пъзнете в страни. Достъпването до това меню става като натиснете 2 пъти върху Home бутона. За щастие, от HTC най-накрая направиха някаква промяна в уведомителната лента, като сега вече имаме добавени няколко бързи бутона за контрол над основните функции. Тя не е кой знае колко по-различна от тази на стоковия Android и предлага достъп до Wi-Fi, Bluetooth, самолетен режим, мобилни данни, звукови профили и така нататък. Тайванците са добавили приложение за синхронизация, което сработва само с телефони с версия на Android 2.3 или по-висока, а устройството, което приема данните, трябва да е с версия на Sense 5 или по-висока. Чрез него можете да прехвърляте контакти, съобщения, музика, снимки и други. Тук можете да избирате между HTC Android телефон, друг Android телефон, iPhone или други. HTC One Mini предлага и чудесно качество на звука, за което основна заслуга има Beats Audio технологията. Благодарение на нея звукът през слушалките е значително по-качествен от този на който и да е друг телефон. Тук трябва да споменем и още един от акцентите в минито, а именно Boom Sound. Благодарение на втория говорител под горната решетка, телефонът може да предложи най-добрия звук през високоговорителите в сравнение с конкурентните предложения. Новите телефони на HTC от тази година предлагат и една доста по-различна технология, когато заговорим за камера. Минито има 4 мегапикселова камера с 2688 по 1520 пиксела резолюция. Ultra Pixel означава, че пикселите в сензора са много по-големи
и в комбинация с Blenda 2.0 правят камерата доста добра при слабо осветени места. За съжаление, резолюцията не е много голяма, а липсата на оптична стабилизация се усеща. Камерата е снабдена с непрекъснат автофокус, като той може да се заключи, когато снимате видео. Също така имаме детектор на лице и усмивка, HDR, макро и панорама режим. Снимките имат сравнително точни цветове, но се усеща липсата на детайл и контраст. Нека да споменем, че камерата притежава и една много интересна функция, наречена HTC Zoe. Ползата е, че с нея имате възможност за много детайлна редакция на снимките, благодарение на видеото и 20-те снимки, които тя прави. За да сме по-точни, това е нужно за разширените функции на Zoe, а видеото се състои от 1 секунда преди да натиснете бутона и 2 секунди след като го натиснете. От допълнителните настройки можете да правите корекция по цвета и формата на лицето, колко да са отворени очите, дали да има отблясък и неприятния червен цвят. Отново, благодарение на заснетите снимки, можете да сгубите и една, като в нея добавите няколко кадъра, например на бягащо куче или каквото и да е, стига да е в движение. Без съмнение ще ви хареса и начинът на групиране на снимките. Телефонът ви ги подрежда в така наречените events. Така можете да виждате снимките по дата и място, където са направени. Всеки един ивент има видео от 30 секунди. То се състои от всички золита и кадри, които сте направили в дадения ден. Видеото е с красив ефект и музика, които могат да се променят по ваш избор. Отделно сами можете да групирате снимките, да задавате имена на събитията, да определяте дали да има золита или снимки в самите клипове. One Mini е оборудван с Snapdragon 400 чипсет с двуядрен Kryo 300 процесор на 1,4 ГГц. Към него имаме Adreno 305 графичен процесор и само 1 ГБ оперативна памет. Още един недостатък е и факта, че вградената памет от 16 ГБ не може да се променя, защото няма слот за microSD. Иначе телефонът се справя добре, работата по менюто е гладка и дори можете да играете някоя по-тежка игра, но според направените тестове, наследникът на HTC One изостава от основния си конкурент на корейците. Ясно е, че мини версията не може да има всички добри черти, които носи в себе си флагмана, но все пак, дали този модел е достатъчно добър, за да се пребори с конкуренцията? One Mini предлага страхотен дизайн и добър HD дисплей. Качеството на звука е страхотно, а промененият софтуер прави работата на телефона много по-бърза. За съжаление, имаме сравнително по-слаб хардуер от водещите модели в среден клас, липса на опция за разширяване на вътрешната памет и камера без оптична стабилизация. NFC и Infrared също са две от функционалностите, които няма да намерите тук. Това поставя HTC One Mini в неприятна ситуация, но ако пък търсите повече красив дизайн, то този апарат определено е правилният избор.